Здравейте, уважаеми интернет потребители! Аз съм Коко! А аз Шоко и вие гледате новините през погледа на две плюшени играчки. Започваме! Независимият депутат Велизар Енчев още през февруари е внесъл предложение субсидиите на партиите да паднат почти двойно. Естествено, вчера депутатите са отказали да си режат кеша. Аз се чуда този Енчев лут ли е, какъв е? Идват избори, той парите на партиите ще реже. Ясно е, че на него не му дреме, защото е независим, ама тези дето са в играта, представете ли си в какво положение са? Преди един глас купуваха за 50 лева, а сега на някои места ще се гласува с 5 бюлетини. Това прави 250 лева на калпак, за да маркира правилното квадратче. Още повече, че под продажния калпак мозък не вирее, та са нужни инвестиции за пищови. Парите на партиите щял да реже. Енчев, стегни си и направи нещо полезно. Сби се с някой в пленарната зала, че е скучно. Следват няколко новини, за които откровенно не ни дреме. Не ни пука нито за участниците в тях, нито за тъпотиите, които са направили. Но ни казаха, че те носят рейтинг, та за единия рейтинг ги сложихме. Русата, т.е. черната златка, се била изрусила. Тръпнем в очакване да се появи пространно интервю, в което ще има описание на мотивацията и за това съдбовно решение. За да не го прочетем. Алисия имала тайна връзка с продуцента си. Явно не е кой знае колко тайна, щом за това пише навсякъде. Нищо можеше и да е по-зле, например да е една от бройките на Валери Божинов. Пайнер грабна от Джорджано и направил клип с него. Обичаме да виждаме как талантът сам се изгражда и постига висотите, които заслужава. Фики и Азиз били направили нещо заедно. Какво и що, не знаем, защото ни е страх от отговора. И те така, сега очакваме рейтингът ни да стане двойно по-голям от миналата седмица и да имаме 10 гледания. Сега се връщаме към истинските новини. Според изследване на Барометър България, корупцията в общините в София, Пловдив, Стара Загора и Велико Търново е малка. В изследването за София са участвали 831 души и то е проведено по телефона. На въпроса дали има искан подкуп, 25% от анкетираните са отговорили да, а 44,1% са казали не. Така, след като направим една проста сметка на пенсионерите, бедните, социално слабите и хората, които си имат вземане даване с общината само когато си плащат данъците, ще излезе, че тия 25% с положителен отговор за искани подкупи са точно тези хора, които всъщност са вършили някаква работа в общините. А останалите 44% са тия, които просто не са дали причина да им се иска подкуп. Да, призоваваме политиците да се замислят над това нещо. Ако не 44, а 100% от населението има възможност само да си плаща данъците и нищо друго, корупцията ще умре. Сега е ред на политическия ни анализатор Джоджо Фани единия удари другия да направи седмичния си анализ. Здравейте и от мен! Политическият дискурс от миналата седмица може да се опише просто и ясно. Бла-бла-бла Бойко Борисов, бла-бла-бла Конституция, бла-бла-бла Русия, бла-бла-бла Мая Манолова, бла-бла-бла Америка, бла-бла-бла. Впечатление направи изявлението на Радан Кънев, който каза, че диалогът му с ДПС по повод промените в Конституцията бил най-тежкият политически разговор през цялата му кариера. След тези думи неволно в съзнанието ми изплува новината за нещата, които са правили Фики и Азиз. Последното, между другото, може да мине за най-интересната политическа новина от седмицата, защото нещата явно си приличат. Уважаеми потребители, простотията свърши. И понеже не гледате телевизия, сте в интернет, можете да ни напсувате така, че да го разберем в коментарите. Чао и до следващата седмица!